Човешки, слово, що укрепва сърца и умове, слово, подготвящо всички да познаят Бога, както без светлина и радост не ще има на окото зрящо Божието дело цяло, но всичко е ни хубаво, ни зримо, така е всякоя душа без книги, не виждаща добре закона Божия, закона, писмен и духовен, закон, откриващ рая Божия. 24 май, денят на Кирил и Методий, на ония велики мъже, превърнали дълга в себе отдаване, а изпълнението на мисията си саможертва. 24 май, денят, който идва с блясъка на своята тържественост, пренесъл възрожденския си дух през годините, утвърдил се като най-светлия, най-съкровения, най-българския празник. 24 май – денят на буквите, на просветата, на духа. И гордостта на поета написал, че и ние сме дали нещо на света, на всички славяни книги да четат. Ние, българите, сме единствени в света, които празнуваме Ден на буквите. Няма друг народ, който да е създал толкова песни и ги е съхранил през вековете на мъка и страдание. Няма друг народ по света, който да е късал от залата си, за да строи църкви, манастири и читалища. Няма друг народ, който най-много да е тачил даскала, а единствената книга в къщата му е била най-голямата светиня. В този ден ние българите сме по-емоционални, защото словото ни от древни времена има своята писменост, своя знак върху културното минало, настояще и бъдеще на света. В този ден пеем химна на Кирил и Методий. Върви, народе възродение! Защото 24 май е символ на достоинство, традиция и духовност. Език свещен на моите деди, език на мъки стонове вековни, език на тая, дето ни роди, за радост не, за ядове отровни. Език прекрасен, кой те не руга и кой те пощади от хулигански. Слушал ли се и някой до сега с мелодията на твоите звуци сладки? Разбрали някой колко хубост, мощ се крие в речта ти? Гъвкава, звънлива, отруйни тонове, какъв разкош, какъв размах и изразитост жива! Деня на славянската писменост, нека се поклоним пред нашите учители, тези, които с любов, труд и енергия са възпитавали и възпитават бъдещото поколение на нашия град. Да отдадем почети на библиотечните, музейните работници, читалищните дейци и самодейци, които съхраняват и развиват българската култура и традиции. Националният флаг на Република България и знамето на община Котел ще бъдат издигнати от кмета на община Котел господин Коста Каранашев и директора на Средно училище Георги Стойков Раковски господин Стефан Дондев.
Днес, най-празничният и свят ден, денят, в който възхваляваме Словото и Просвещението, с нас на площад Възраждане са господин Коста Каранашев, кмет на община Котел, госпожа Кристина Чолакова, председател на Общински съвет град Котел и общински съветници, директори на културни институции и училища, заслужили учители, читалищни дейци и дейци на образованието, науката и културата, носители на награди на община Котел за принос в духовното развитие на Котел и Котленският край, ученици от училища, носители на награди и съграждани. Слово по повод 24 май, празник на българската просвета и култура и на славянската писменост, ще поднесе господин Коста Каранашев, кмет на община Котел. Скъпи съграждани, скъпи ученици, абитуриенти, учители, честит ви 24 май, ден на славянската писменост и книжнина. Деня, в който България, редом с другите европейски народи, дава своя принос чрез славянската писменост на всички славянски народи, за да имат четмо и писмо. Това е основен значим акт в европейската история и цивилизация. Искам да кажа на всички абитуриенти, че винаги съм бил горд, че съм възпитаник на Котленската гимназия. Искам да благодаря на всички учители, които са полагали усилия, на всички учители, които и днес полагат и дават своите знания и опит на учениците и на подрастващото поколение. Искам да кажа на всички абитуриенти, че техният житейски път и трудностите, през които ще минат, сега започват, и всяко зрънце знание, всяко зрънце дисциплина и опит, които техните учители и преподаватели са им дали, ще им бъде особено нужно за реализацията им в живота, професионална и в това, за да станат добри родители. Пожелавам им лек житейски път, здраве и успехи в живота. Честит празник, да живее България! Слово по повод празника ще поднесе директорът на Средно училище Георги Стойков Раковски, господин Стефан Дондев. Уважаеми господин кмет, госпожо председател на Общинския съвет на община Котел, уважаеми дами и господа заместни кметове, уважаеми дами и господа общински съветници, скъпи колеги и ученици, уважаеми съграждани. 24 май е денят на славянската писменост и култура, който всички обичат, уважават и празнуват като един от най-българските празници. Празникът, в който мало и голямо отдава заслужено уважение към първоапостолите на славянската писменост, Соловските братя, свети свети Кирил и Методий. Днес, за пореден път, България чества деня на словото, знанието и духовността. На 11 май 1851 година, денят на светите братя Кирил и Методий, по идея на Найденгер в Лодзи, за първи път се организира тържество, посветено на българската просвета и славянската писменост. Така от идеята на някои родолюбиви българи се ражда един от най-светлите национални празници 24 май. 24 май не е просто поредния официален празник. Това е денят, в който всеки българин може да каже, че е горд потомък на нация, заемащ на своето място в историята на Европа. 24 май е символ на достоинство, традиция и духовност. Съвременният свят,
Всички ние, учителите, сме призвани да носим отговорността при формирането на младите личности. Днес всички ние, учители и ученици от Средно училище Георги Стойков Раковски, посвещаме светлия празник с гордост и самочувствие. В днешния празничен ден искам да поздравя всички от тези възпитаници на училището, които участваха в различни мероприятия и представяха училището. Всички, които изявиха своите способности до усвояването на знания и умения, разкриха своят творчески потенциал. Нашето училище представлява едно огромно мултиетническо семейство, което учи, работи и празнува заедно и доказва всеки ден своето единодействие между всички етноси. Учители и ученици, даващи всичко от себе си за доброто и благоденствието на децата, за да издигне класата и авторитета на училище. Затова използвам момента да изразя своята огромна благодарност към всички колеги, които работят и творят днес нашето училище. Всички учители работили през годините и допринесли за издигането на неговия авторитет. Искам да ги поздравя за техния изключителен професионализъм. Честит празник, скъпи учители! Благодаря и на всички ученици за старанието, което показват подготовката си и желанието им за изяви и знания. Честит празник, мили ученици! Разрешете ми от тази трибуна, като директор на Средно училище Георги Стойков Раковски, да поздравя и цялата общественост, събрала се на площад Възраждане, да отбележи този светъл празник. Честит празник, бъдете живи и здрави! А, Б, В. Свещени букви, редени една до друга в стихове и песни. Букви, сливащи се в думи. Думи, казани за вечността. Върви, народе възродени, към светла бъднина върви, с книжовността, та сила нова, ти чест и слава поднови. Сред нас са учителите, които с неуморният си труд възпитаха децата ни. Цанка Джурова, Минчо Джуров, Стъпка Пенчева, Цонка Икономова, Пенчо Иванов, Мария Христова, Захари Христов, Божил Алексиев, Величка Попова, Делка Иванова, Виолета Кънева, Цонка Ханджиева, Атанаска Чулакова, Мария Дачева, Таня Косева, Анка Върбанова, Димитрина Хубекова, Кирил Команов, Валентина Караджова, Иванка Кировска, Тотка Маринова, Съпка Коджагерова, Пенка Рандева, Георги Пенев, Никола Нейчев, Анка Михайлова, Ганка Ченкова, Илка Русева, Люцка Дянкова, Дарина Кичукова, Милка Иванова, Руска Митева, Панайотка Грибова, Мария Лазарова, Роза Гочкова, Радка Чехларова, Христина Арабаджиева, Георги Пенев, Христка Диамандиева, Христо Ников, Дора Черкезова, Димо Христев, Славка Илиева. Венци и цветя ще бъдат поднесени пред паметника на Георги Раковски, венеция на Дина Котел, специално на Вестинството на Сърграда, Вестинщина Котел, председател на Общински съвет на Божа Христина Чулакова, Общински съветници, Политическа партия ГЕР. Thank you.
учители, честит празник, скъпи ученици! Купате ли вятър, драги ми човеки! Следва тържествен ритуал по предаване и приемане на училищните знамена на ученици от Средно училище Георги Стойков в Раковски, град Котел, и Национално училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, град Котел. Випуск 2018 година приема знамената от абитуриентите на випуск 2017 година. Към трибуната, ходом, марш! Знаменосци, предайте и приемете знамената. Господин директор, уважаеми учители, скъпи ученици, гости и граждани на град Котел. През миналата година носих чест и достоинство знамето на Средно училище Георги Стойков Раковски и го пазих чисто и неопетнено. Днес, сега, в този тържествен момент, аз, Никола Димов, предавам знамето на новия знаменосец и силно вярвам, че той ще продължи традицията и ще пази знамето на училището, което носи името на възрожденеца. Предавам знамето. Господин директор, уважаеми учители, скъпи ученици! Ние, възпитаниците на Средно училище Георги Стойков Раковски, град Котел, випуск 2018 година, приемаме знамето на училището. Благодаря ви, учители, за гласуваното ми доверие. Господин директор, аз, Анна Георгиева Янкова, приемам знамето чисто и неопетнено. И обещавам да обичам родното училище, да пазя свято името му и да бъда достойна за неговото минало, настояще и бъдеще. Приемам! Знаменосци, по местата си, ходом, марш! За задаване и приемане знамето на Национално училище за фолклорни изкуства град Котел. Знаменовци, към сцената, ходом, марш! Знаменовци, зай знамето! Уважаеми господин кмет, скъпи учители, скъпи съученици, жители и гости на град Котел. Знамето е светиня за нашето училище, което се предава от поколение на поколение. То е приемник и символ за една свята история. Ние, випуск 2018, с гордост приехме знамето и го пазихме с чест и достоинство. Благодарим за всекидневните грижи на нашите учители и възпитатели, защото на тях дължим всичко, което постигнахме с труд и талант. Аз, Венелина Меткова, знаменосец от випуск 2018, предавам знамето чисто и неопетнено.
Драги гости, аз Дърна Пламенова Иванова от випуск 2019 приемам знамето и обещавам да го пазя като светиня, да го пазя свято името му, да бъда достойна за неговото минало, настояще и бъдеще. Знаменовци, по местата, ход, марш! Традиционно на тази дата кметът на община Котел господин Коста Каранашев връчва грамоти и награди на учениците, които не пестят сили и енергия за постигане на отлични резултати в учебните заведения на територията на община Котел. С пожелание за здраве, бодрост и енергия награждаваме следните ученици. Започваме с 5-ти клас от Люфи Филип Кутев, Гергана Спасова Лазарова, Мария Иванова Иванова, Надежда Василева Бонева. Мария Иванова. Все така да продължава и стани чест и да си се бъдва. Симона Христова Василева. Да продължава все така да учи. Герганче. Шестокласниците започваме с Александра Христова Рязанова. Само така, да продължаваме да учиш много за бъдещето за проява. Не да се подпишеш. Борис Тодоров Димитров. Александър Лавров. Екатерина Николаева Димичева. Абе, да има едно момче. Борис е само така. Михаела Маринова Бакалова. Олга Йовчева Велкова. Стилиан Иванов Христов. Не да се подпишеш при как. Симона Венелинова Добрева. Да, най-добре. Виж дадо си. Седмокласниците да се подготвя Ивалин Ивалинов Райчев. Мама, ела, край една сумка, бързо това. Ивалин Ивалинов Райчев. Ивайла Костадинова Куцарова. Тодор Любенов Люцканов. Габриела Бориславова Костадинова от 8-ми клас. Асен Валентинов Станоев. Габриела. Божидар Павлов Христов. Сигурно да учим само така. Мини да е подписа. Симеон Атанасов Илиев. Божидар голяма. Симеон голяма. Калуян Кирилов Лаков. Няма го. Няма го. Хрисимир Динков Неде. Няма го. Гео
Георги Красимиров Христо, Теодора Йорданова Узунова, Надежда Пламенова Христова, Ивайла Сивкова Сивкова. Да, не е. Да. Осми Бъклас. Патриция, каза ли я? Патриция Дойнова Златева. С нея завършват осмокласниците. Да се подготвя 9 клас. Василена Цветанова Василева. Радостина Мирославова Радостинова. Очакваме при нас. Християна Алексиева Челингирова. Анна Алеша Сербезова. Габриела Йорданова Минева. Раиса Младенова Симеонова. Магдалена Маркова Нейчева. Да се подготвя Димитрина Тодорова Деледжиева. Димитър Марианов Коджагиоров. Диан Стефанов Колев, 9-ти клас. Адриана Христова Ангелова, 9-ти клас. Доника Чулушева от 9-ти клас. Димка Спасова Лазарова, 9-ти клас. Мисля, че света и все така за напред. Успешно. Цветелина Иванова Иванова от 9-ти клас. Мисля, че света и все така успешно. Преминаваме към 10-ти клас с Ани Георгиева Георгиева. За четвърната, да, че сте ден, и те причина толкова успехи за вас. Нелина Калчева Иванова. Ами, че си тук, си се така успешна и за бъдеще. Ралица Ивалинова Райчева. Теодор Василев Бонев, 10-ти клас. Деница Валентинова Пачварова от 10-ти клас. Светослава Иванова Иванова, 10-ти клас. Кристина Георгиева Полунова, 10-ти клас. Дарина Пламенова Иванова, да има готовност. Радостина Петрова Иванова, 11-ти клас. Боримир Кристианов Димитров от 11-ти клас. Радост Събева Райнова, 11-ти клас. Стефани Иванова Иванова, 11-ти клас. Добро число. Добро продължаваме. Деница Миленова Топалова, 11-ти клас. Добро число. Добро продължаваме. Каролина Красимирова Илийкова, 11-ти клас. Идваме с докласниците и започват с Елина Руменова Григорова от 12-ти клас. Арзу Юналова Абилова, 12-ти клас. Анна Станиславова Славчева, 12-ти клас. Да. Камелия Николаева Койчева, 12-ти клас.
Мариана Димитрова Тъпчиева да има готовност. От 12-я клас Мариана Тъпчиева. Анина Ангелова Ангелова. 12-я клас. Татяна Руменова Стоянова. Да заповяда. Иванка Тодорова Илиева. 12-ти клас. Десислав Михайлов Колев. 12-ти клас. Мариан Ленчев Йорданов. 12-ти клас. Венелина Мирославова Неткова. С нея ще завършим грамотите в Национално училище Филип Кутев. Започваме с средно училище Георги Стойков Раковски. Петогласничката Даяна Радостинова Годеева от 5-я клас да заповяда при нас. Стилияна Радостинова Иванова от 5-я клас да заповяда. И последната отличничка от 5-я клас е Иванна Иванова Иванова. От 6-я клас започваме с Димитър Вангелов Каранашев. Димитър Вангелов Каранашев. Ето. Стига с бодра крачка. Мария Милчева Йорданова, 6-я клас. Мине да се почешиш там, при краквичките. Назим Владимиров Мартинов. След това от 6-я клас. Речи се то и все така да се успешна. Михаил Валентинов Русев. Там да се подпишеш на зима. Йоанна Михайлова Петрова оглавява седмокласниците. Седмия клас. Костадин Христов Христов от 7-я клас. Дама чистота и продължава се да няма зима. Даниела Семенова Христова. Оцени за клас е представителката на отличниците. Вели Хюсеинов Бобов. С него започват отличниците от 8-ти клас. Емре Мустафа Баджак от 8-ти клас. Мария Христова Христова от 9-ти клас. Заповяда. След нея да се подготвя Радомира Заркова Кирова от 9-ти клас. Степани Тодорова Станкова. С нея приключват отличниците от 9-ти клас. На 10-я клас очакваме на сцената. Анелия Ангелова Чулакова, 10-ти клас. Нинел Ахмедова Ахмедова от 10-ти клас. Арзум Мелиева Мусова, 10-ти клас.
Николина Кирилова Божилова, 10-ти по клас. Стигнахме и до 11-ти по клас с Анна Георгиева Янкова. Теодора Тодорова Кремова. Полина Димитрова Балезрова. И Мини Радостинева Годеева. Балезрова няма ли? Тук е Балезрова и Годеева. Подават знамето, за това се забавите. И абитуриентите. Величка Димитрова Димитрова, 12-ти В клас. Аплодисменти. Само се подпишете. Илиан Станчев Станчев. 10-ти Все така успешно да си върши. Мариела Печева Бакалова, 12-ти В клас. Никола Петров Димов. 12-ти В клас. Те да се успешно да си върши. Не за Равиш Хасан Баджак от 12-ти А-клас. И мало. Сеев Хасан Молкош от 12-ти А-клас. Я подава широко. Не. И искам да кирам. Не, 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 не. Дядото неща. Дядото неща. Внука. Естествена собственост, то така внимателно. Да, защото е естествено. Вчера на вече. Той не заснема този. Уважаеми съграждани, скъпи гости, тържението ми е ритуал по повод 24-тието на ученици от средно училище Георги Стойков Раковски. Състави към читалище съгласие напредък и център за подкрепа и личностно развитие в Раковски. Ръководители. Другарко Аврамова. Голям зор падна на... Тук е за една снимка на ветераните. Ден победа. Днем победа. И тук е на ветераните. Ние ще разписахме вече. Къде? На ведомостта ли? Подстремата е извъннал ясен звук. Дали копитата по земята влажна вън, минали са или просто тук. Е блеснала на мълнията мисъл, очакваната ярка светлина, та философът просто е записал зигзага и за вечни времена. Мъча се да проумея, що за сила е това, що за ум, що за идея, да редиш света в слова, да пресътвориш букви, всяка мисъл, всяка вещ и на всяка нещо, докато смисъл знак да го назовеш. Мъча се да видя ония древен син на вечността, който победил канона и се вдигнал пред света и е дръзнал да събори даже Господ Бог Велик, като му е заговорил пръв на български език. Аз наследих като семеен профил езика скъп на своите деди, тъй както пролета създава листи, а листите създават пагори. И чувството, че всичко е фалшиво, ако го кажа аз на чужд език, че словото е огледало живо и двойник мой, истинският мой лик. Да му се радвам чист и благодатен, с происход и древен и велик, че ние между древните народи, чрез двамата братя Кирил и Методий създадохме славянската писменост и своята съдба сами си ваем с дела и златни български слова. Thank you.
език свещен на моите деди, език на мъки стонове вековни, език на тая, дето ни роди, за радост, не за ядове отровни. Език прекрасен, който не руга и който пощади от хулигатки. Слушал ли си някой до сега в мелодията на твоите звуци сладки? Разбрал някой колко хубост, мощ се крие в речта ти гъвкава звънлива, отруйни тонове, какъв разкош, какъв размах и изразитост жива. Не ти падна под общия позор, охулен, опетнен с думи кални, и чуждите, и нашите в хор отрекоха те, о, език страдални. Ох, аз ще взема черния ти срам, и той ще стане моето вдъхновение, и светли звукове ще ти предам на бъдещето бодро поколение. Ох, аз ще ти обриша от кълта, и в твоя чисти блясък ще ти покажа, и с удара на твоята красота аз хуниците твои ще накажа. Много си ми мила, мила като дружка, моя пелокрила, книжчице паструшка. Твоите бели листи са крилена птица, буквите маниста, нижат се вредица. Цялата сияеш, весели рисунки, зайчета играят, скачат и маймунки. Щом разтворя твоята шир прекрасна, ти ми заговаряш простичко и ясно. Много те обикнах, мила барборичка, с теб ли привикнах да чета самичка. Азуката мила, кой с любов дарини, кой ни даде сила в робските години. В нощите тиранки, мрака кой пробуди, кой роди славяни, писменост пробуди. Кой към светлината тръгна да ни води, соловските братя Кирил и Методи. Thank you.
Бог!